Като стана въпрос за смисъла и за хората, които събираме, с удоволствие давам думата на професор Веселин Методиев. Аплодисменти. Добър вечер. Благодаря на господин Вълков за поканата. Благодаря на вас всички, че той ми каза, издаде някаква организационна тайна и ви е питал и сте се съгласили точно аз да говоря пред вас тази вечер. Това е голяма чест за един възрастен човек да говори пред хора под 40. Аз го оценявам наистина по достоинство. Важно беше да реша какъв акцент да има в това, което ще ви кажа. Не да ви разкажа някаква част от нашата история, например. Успеха, на българските предприемачи в края на 19 век. Само ще кажа, че българското общество, за жалост, не познава наистина едни млади хора, които са направили модерна България. До степен такава, че в началото на миналия век тя е наричана българското чудо. Това е дело на хора, които са го извършили между своите 25 и 50. Някои от тях са доживели до 55 и толкова. Но тези минути, които ми даде Косио, 10, реших да ги отделя на нещо специално. Какво трябва да се случи на един успешен човек, след като е успял? Това е лично нещо, успеха е личен. Стигаш, покоряваш някакъв връх. Появява ли се нещо друго, като задължение? От моето знание знам, че се появява нещо друго и това е да станеш защитник не само на себе си, на личния си интерес, а на обществения интерес. На това, което засяга повече хора, дори обществото като цяло. Така се случва, че на определено време поколения поемат на плещите си много голяма отговорност за собственото си общество. И Богу, мисля, че вие сте в тази група. Моето поколение тръгна и не успя да си изпълни задача до край. Има си обяснения, не са важни тази вечер. Но кое в този обществен интерес е най-важното за мен, което искам да ви кажа? Преди много години американският президент Рейган обяви комунистическата руска империя, наречена Съветски съюз, за империя на злото. Въведе понятието зло, срещу което трябва да се противопоставят хората. Добрите хора. Тоест, без да иска, без да го търси, той направи една линия, от която застанаха хората от двете страни. От една страна лошите, от друга страна добрите. Не в този американско игрален филмов смисъл, а в същинския смисъл на доброто, което обикновено е в малцинство. И е било винаги в малцинство. Успешният човек попада в ситуация, в която трябва да се противопостави на злото във всичките негови малки форми, с които се среща покрай себе си. Моля ви се, истински ви се моля, не давайте път в своя бизнес, в своя занаят на лош човек, защото е успешен, защото има самочувствие, защото е самоуверен, защото може да постига резултат. Никаква полза няма, освен лична за човека. За обществото има загуба. Нашия свят в момента е препълнен с такива хора. Прости и успешни. Ужасно е. До степен, че се опростачила средата. Аз съм патриот, така съм възпитан. В къщи от светлия ми баща. Аз наистина обичам България и българите, въпреки че сред българите има големи келеши. И това е ясно. И навсякъде ги има сред всички общности. Въпросът е дали тези хора, които успяват, т.е. вие и такива като вас, правят усилието да се сблъскат с злото.
и да не му дават път. Всяко конюнктурно съгласие и примирение, сега мога да си го позволя, ще мисля след време, е отваряне на вратата към някакви недобри дни за обществото като цяло. Няма конспирация, това го казвам и като човек, който 20 години се е занимавал с политика. Има серия от случайности. Няма закономерности. Това е една илюзия на една теория от 19 век на Маркс, че има някакви страшни закономерности. Няма такова нещо. Хората правим някакви неща успешни. Някой път успяваме абсолютно случайно. Успяваме благодарение на някакво стечение на обстоятелства. И си се радваме, защото то си е успех. Обаче злото има в себе си закономерност и това е част от човешката природа. Винаги присъства. И винаги е нагло, агресивно и поради тази причина и печелившо. Не среща отпор. Или ако среща е слаб. Вие сте група, която е вече от 400 човека, защото 10 години е това събитие, 40 до 40, значи 400 човека. Вътре има имена на хора, които управляват днес в България. Или искат да управляват. Така разбрах. Аз мисля, че истинският проблем на тези по-млади хора от мене, те са почти на годините на моя син, който навърши скоро 40, много често виждам липсата на това желание за този сблъсък. Може да бъде заявено с някакви думи, но след това не се случва, няма резултат. Ако българското общество не си поставя такива цели, ако малцинството в българското общество, т.е. вие, успешните хора, нямате тези цели, то бъдете сигурни, че ще живеем в един свят, който бавно ще се развива. Много бавно. А ние по принцип пък и обичаме да мрънкаме. Скоро от някаква класация гледах, не помня по коя телевизия, за това, че 60 страни от успешните страни в света са класирани по определени финансови показатели. Беше някакво число в евро на човек от населението. България на 35-то място. Аз миналия век бях вице-премиер и министър. Когато се заклех в 1997 година, май месец, в банките имаше 0 лева. 0. Абсолютна 0. Фалирала беше цялата тази система. Правителството, държавата имаше 300 милиона долара, от които беше похарчила една част, защото трябваше да се купува зърно, защото нямаше хляб. Абе, ужас. Истински ужас. Сега в банките се премина миналата година, БНБ каза, психологическата граница от 100 милиарда лева, от които 63% са на гражданите, останалите са на фирмите. 100 милиарда лева. При 0, преди 25 години. Това е страшен успех. Обаче като го кажеш на българите, те казват, стига бе, знаеш кои бедни хора има? Има. А колко успешни хора има? Този въпрос изчезва, няма го. Ние знаем имената на 5 бандити, разбойници, някакви главатари на мутри, защото били откраднали 3 милиарда. И той брутният вътрешен продукт вече е 170, да откраднат още 3. Това ли е истинският проблем на българското общество? И се занимаваме само с това. А имената на успешните българи, що не ги знаем? Защо не се прави така, да ме прощават медиите, ама защо те не го правят? Нали? Айде, Дарик, ето прави такова събитие, ама там мъничко нещо, нали? А иначе новините са някакви криминални хроники. Това ли е българското общество? Не. Това е злото в българското общество. Ето защо реших, че мога да посветя това време, гледам, че ми остават още 2 минутки, за да ви кажа това нещо, което ме вълнува истински. Да завърша с личен пример. Аз съм на 65, след един месец стана на 66. Търпи ме Господ на земята, много съм му благодарен. Защото аз съм любопитен от малък. Искам да знам какво ще се случи. Има много неща, които искам да знам. Не знам до кога ще мога да знам. Едно от нещата, които искам да знам е, ще има ли скорошно, ясно
проявление на този успех в битката с злото. Дали ще го видя не само в моя университет, но в български, където аз работя и където има огромен успех на доброто срещу злото. То е просто един оазис в овча купел. И студентите си го ценят, този оазис. Искат да учат. Забележете. Млади хора искат да учат тук в овча купел. Не в Хайделберг или не в Харвард. Тук. И аз вече ги виждам от тази зима седат в кафенето не с телефона пред очите, забележете, с книга. Четат. Момчета, момичета. Аз съм щастлив. Тези хора слушат лекции от такива като мене. И стават някаква степен, не всички, една част от тях, защото има и мързеливи хора, които плащат, не знам защо, защото имат пари родителите. Но има хора, достатъчно много, които тръгват на своите 20-21 в някаква професионална област и знаят, че трябва да бъдат защитниците на доброто. Тази светлина обаче не трябва да е само в овча купел. Не трябва да е в един университет. Тя трябва да мине през обществото и ще съм ви много благодарен, ако тези мои думи не ги забравите още утре. Бъдете живи и здрави. Искрено ви желая нови успехи. Напредвайте в собствените си дела и бъдете все повече и повече добри хора. Приятна вечер!